За чест на траките може да се каже, че окончателно попаднали под римска власт около 2 столетия след като това се случило с именитите им съседи – гърци и македони. Една от причините за това е оръжията и военните стратегии, които ползвали. Едничкото правило, което спазват при своя начин на воюване леко въоръжените траки, е напред и само напред. И на всяка цена цялата сила е съсредоточена в атаката. При оттеглянето премятат щитовете си на гърбовете, за да се опазят. Или както пише Токидид, спускали се напред и пак се събирали по домашния си начин. В отличие от Елада, типичното за треките въоръжение е това от две копия. Още Омир предава, че предводителят на траките пеони, Астеропей, умело се служи с тях. Той дръзва да влезе в двубой със самия Ахил и запраща срещу него едновременно двете си копия, защото бил опитен в хвърлянето им с двете си ръце. От тогава, т.е. от към 13-12 век преди Христа, двете копия неизменно се свързват с тракийската действителност, а изображенията на траки върху гръцки вази са достатъчни, за да утвърдят тази констатация. Изображенията върху гръцките вази и въобще изображенията в античното изкуство показват друго важно нещо. Траките винаги са свръхоблечени и носят всевъзможни украшения и властови знаци, а елините принципно са голи. Така е, понеже в отличие от гръцкия класически стил, сюжетът или сюжетите в тракийското изкуство третират баланса между една и друга природна сила и този между човека и природата, в противовес на елините, чието принципи съпоставят отношенията между човека и божествата или между човека и човек. По този начин се обозначават две съвсем отделни светогледни системи, които предполагат и коренно различни символи. Дори Херакъл е представен различно от каноните на елинската иконография върху една апликация от панагюрище от 4 век преди Христа. Тук фигурата му е свръхоблечена, за разлика от изображенията в Гърция, където винаги е гол. И той съвсем не е в схватка, а води със себе си вече надвития звяр – ериманския глиган. В случая, най-прочутият герой-победител в елинския свят просто се използва, за да се означи с него победата и подвига. А тракийските майстори, които сътворяват специфичните му черти, влагат в него представите си за могъществото на тракийския цар. В тракийското изкуство могъществото на царя е изразено чрез борбата на конник с някакво животно. Най-известното и впечатляващо изображение на тази сцена е от по-късен период, но връзката с тракийската иконография е явна. Мадърският конник. Като единствен в Европа, той е обявен от ЮНЕСКО за паметник на световното наследство. Представлява изсечен в скалите релеф на 23 метра височина от основата на отвесна скала, част от Мадърското плато. Самото Мадърско плато е населявано от хора още през 4-то хилядолетие преди Христа. Темата за борбата на конника с животното е развита върху десетки каменни плочи, пръснати из цялата тракийска територия. Разновидност на описаната борба може да се види и върху една апликация от село Летница, Ловешко, от 4 век преди Христа, където конникът е в битка с вълк и мечка. Летнишкото съкровище е открито съвсем случайно през 1963 година от селскостопански работници при построяването на овчарник. Интерес предизвиква илюстративният цикъл за живота и подвизите на героя, изграден от група пластини. Апликациите са изложени в Национални исторически музей София. Но да се върнем към темата за борбата на конника с животното. Забележете, че тя трябва да протича между равностойни противници. И тази е причината срещу героя да се изправя лъв, мечка, вълк или глиган. Ако се има предвид царят и неговата власт,
Идеята възхожда към космогоничния мит за победата на Бога или на легендарния божествен герой над силите на злото и за възтържествуване на силите на доброто. Победа, която ще осигури ред и сигурност, но същевременно е метафора за преодоляването на смъртта, извършено в името на живота. Траки общението с боговете се извършва по два основни начина. Царят и аристокрацията са изпълнявали мистерии в духа на тайните орфически учения и така са се приобщавали към боговете. Избраните, които се приобщавали към боговете, били наречени мисти, т.е. мълчащи, защото не споделяли с никого тайнствените ритуали, в които участвали. За същността на тези мистерии обаче, ние чепим множество ценни детайли от по-късните християнски автори, които предвид вярата си, били избавени от забраната за опазване на посвещенческата тайна. Достолюбието се е опиянявало и така е достигало от съвършенство, чувство за съвършенство, чувство за божественост. Обичай познат прочен добре и от сегашните селски балкански кръщи. Тъй като да вкараш Бога в себе си е било по-достъпната форма, за другата се е изисквало да притежаваш определени качества, тя е била широко разпространена, съответно описана от древногръцките автори и възприета в древногръцката митология като Дионисови вакханалии. Най-значимото писмено свидетелство за масовите вярвания, изразявани чрез Дионисовите вакханалии, ни предоставя не друг, а великият Еврипид, трагедията Вакханки. Разпуснаха коси върху плещите си, пристегнаха небридите разхлабени и пъстрите си кожи опасаха с змии. Те пък лижеха страните им. А новите родилки бяха с пълна гръд. Оставили децата си, те грабваха в ръце сърнета и невръстни хищници. Вълчета и ги с бяло мляко кърмеха. Една удари канарата с тирса си и мигом рупна чиста влага изворна, а друга блъсна жезела си на зими и Бог на нея прати струи винени. В добата уречена те вдъхновено тирсове замахаха и дружно Диониса завикаха синът на Зевса. Планината, дивечът се разбесняха. Всичко бе в движение. Тогава безоръжни те нападнаха пасещите в моравата добичета. Ребра, копита биваха запращани насам натам. От късове увиснали поклони елхови кърви капеха. А дръзки преди миг бодливи бикове се просваха. Те валяха безпомощни тела под хиляди ръце девически. Вакханалии не са свързани с определено свещено пространство, а се провеждат свободно и без ограничения. По време на свещените оргии се разкъсват животни и се яде от суровото им месо. Символ на Божията плът, на плътта на Дионис. В обредните действия се съдържа идеята, че щом участващият в ритуала е постигнал единение с Дионис, с божественото в този живот, то това ще се случи и в отвъдното. За разлика от предгръцките и гръцки племена, траките вярвали, че след смъртта си, в отвъдното, продължавали да живеят. Или казано по друг начин... В Тракия царят или някакви представители на тракийската аристокрация са могли да станат безсмъртни, което е невъзможно за Гърция. Гърци безсмъртни са само боговете. Древните автори свързват ранната тракийска религиозност с култа към Дионис. Името на Бога има тракийски съставки и означава син на небесния Бог. Според Аристофан и Диодор, Дионис влиза в Елада от север, от тракийските планини –